Здравейте, приятели! Ето това е кухнята, която до сега сглобявахме. Ще купим батерии и ще има много електричество. Първо вода. Ето долу ще се сложи една чаша. И това е вода. Второ хладилник, обаче това трябва да го сложим. Така няма да обръщам внимание на хладилника. Тук има едни сладоледи. Тук какво има? Нищо няма тук. Тук е празно. Тук ще сложим бутче, да има. Да не е празно. Какво съм с тази печка? Тара! Знаех си, че сечи. Ела бе, Хакуна Матата. Хора, защо викаме на кучето ми Хакуна Матата? Хайде кажете ми. И аз не знам. Хакуна Матата. Много е малко едно. Хакуна Матата. Малко сладурче. Сладичко сладурче. Не, така. Ето, вижте. Първо, това са електрическите неща. Второто е куклен театър, който ще го покажа вече в друго. И вижте какъв Чарлстон имам вече. Това е за Коледа. Страхотен Чарлстон. И пуловер. И ми отива с ногтите даже. Тара! Ела, Тари! Куклен театър, така. Красота малка. Ама ти ли си куклената? Ти ли си куклата на кукления театър, а? Ти ли си? Но той трябва да се слага в ръцете тая кукла. Куклен театър. Да, добре, трябва. Аз така си мисля хора, просто аз не казвам и така всичко трябва трябва. Не знам. Посетите подовата повърхност от други играчки, твърди и остри предмети. За да сглобите кукления театър, потърсете повечето възрастно лице. Да представете. Така, после ще занимаваме. Ето виждам първо една баба. Ето виждам едно момченце. Ето виждам някакво чудовище. Второто нещо на сестра ми, любимото, нейният трактор. С дистанционно хора. С дистанционното. Той е по земята, всичко е по земята, гледаш коста. Така, второ на нейната кукличка, дето не знам, май ли показах, и моята кукличка. Моята втора кукличка. Кукла. Тара. Кукла. Ай, моята кукла. Майкочето в коледно настроение. Обичам те. Няма, днеска е най... Вижте какъв ластик има, който ми отива с днешния ауфит. Така, сега отиваме към детската. Не обръщате внимание, че тук светят някакви коледни лампички, разтурено е. Да. Ставам от сън, мама идва тук и ми цилика идва. Какво да направя, хора? Аз не съм виновна. Мъзли. Пали ми да носиш тази тук на бюрото. Хора, ще го изям. Тя направиш. Ще да заревела от радостта. Ето, взимай сега. Така, хора, чао. Може да има втора част. Абонирайте се за част 2.